А сега да видим съветите на кардиолога професор доктор Сотир Марчев. Жени и професор Марчев посетиха през седмицата фитнеса, за да ни покажат как да спортуваме без да стигаме до контузии. Вижте! Лятото дойде и всички ние искаме да имаме много красиви тела, но ако дълго време сме лежали на дивана или ако дълго време сме били обездвижени и изведнъж влезем в фитнеса, вероятността да се докараме не красиво тяло, а травма е много голяма. Ето за това е изключително важно как да започнем да спортуваме без да се контузим. И затова през седмицата се срещам с един от най-добрите ни кардиолози, професор Сотир Марчев. Здравейте! Здравейте! Много ми е драго да ви видя тук, в по-неформална обстановка. Вие сте на ти с фитнеса, обичате да спортувате, нали? Така чувствате се в свои води. Редовният фитнес не е екстра, то е начин на живот, а в днешно време редовният спорт е начин за оцеляване. В тая лудница, дето живеем, ковид, стрес, работа, човек ако не спортува, редовно не може да оцелее. Така е. Но кои са най-честите грешки, професора, които правим в началото на желанието си наистина да постигнем някакви феноменални резултати с телата? Поне три грешки, ако ме изтърпите да кажа. Първа грешка я гледаме по телевизията. Някой матч, голям, известен, и някой от футболистите получи внезапна смърт и падне на терена. Този човек, когато е почнал да спортува, не се е бил прегледал. Това става ето сега, като тръгнеш на фитнес, като тръгнеш да спортуваш. Тогава трябва да се прегледаш. Като направиш 10 години в спорта, никой не допуска, че може да ти има нещо. Но преди да почнеш, се минава през медицински преглед, при който се търсят вродени или придобити заболявания, при които има внезапна смърт при физическо усилие. Например, такива са вродена или придобита аортна стеноза, хипертрофична кардиомиопатия, много ритъмни нарушения. Така че първа точка казахме, ако се занимавате сериозно за фитнес, трябва да ви е видял доктор, за да намалим внезапната смърт при натоварване. Това е първата грешка, която. Втората грешка, която забелязваме, е, че хората, както вие казвате, цял ден лежали или седяли на стол във фитнеса и изведнъж почват тук някакви голями натоварвания и се връщат изпотрошно. Заради това, както се учили още в часовете по физическо в училище, спортните натоварвания почват първо за загрявка и свършват за разпускане. Загрявката в началото ни помага да имаме по-малко спортни травми. Загрявка, разбирам, ето, примерно, да правите някакви упражнения, да ходите по пътеките, да въртите колело, да се качите на крос-тренажор. И това загряване трябва да е минимум 5 минути, може би по-добре 10, ако ще са по-дълго на фитнес. Това намалява спортните травми. Предварителната загрявка, бавното и постепенно натоварване на мускула. Накрая, като свършим, е хубаво да има разпускане. Програмите за пътеките, те автоматически си имат кулдаун накрая. При това разпускане позволява да има някакъв леки натоварване, т.е. накрая, позволява да получите по-малко, да имате по-малко мускулна треска след натоварването. Така че казахме до тук първо преглед. Второ, натоварването почва с загрявка, свършва с разпускане. Загрявката да нямаш травми, разпускането да нямаш мускулна треска. И третата най-честа грешка, която виждам, хора с наднормално тегло дойдат в фитнеса и почнат да скачат или да бягат по пътеката. С техното си наднормално тегло, те се тряскат с всичка сила върху ставите си и, разбира се, ги съсипват. От това моите колеги ортопеди са много щастливи, че имат работа и слагат изкуствени протези с годините. И непрекъснато работа, да. Моите колеги ортопеди обясняват на един куп пациенти, които казват, ама как аз цял живот съм спортувал, как така трябва да ми сменяте ставата? Еми, спортували сте неправилно. Това е причина. Ето, затова сега сме сред крос-тренажорите. Да. Покажете на един от тях. Значи, ако човек е с наднормално тегло, не трябва да почва с скокове, с бягане, където цяла тежест си слага върху ставите. Ако човек е с наднормално тегло, първо хубаво да иде на плувен басейн. На плувния басейн водата носи теглото на тялото, а не ставите, и там риска да си контузите ставата е по-малък. Тоест, ако човек е с наднормално тегло и е в този фитнес, е разумно да почне с крос-тренажор. Защото при него няма ударът с цяло тяло върху повърхност. И това позволява ставите да не са толкова натоварени. Както виждате, тук има метални плоскости. Човек като хване с двете ръце тези метални плоскости, на екрана се вижда пулса.
Колко най-високо може да си позволим да ускорим пулса при една такава тренировка? Значи, на всички, включително на сърдечно болните, им разрешаваме при натоварване да го докарат до пулса 200 минус годините. Примерно, ако един човек е 60 годишен, до 140 пулс при натоварване може да се натоварва, дори да има сърдечно заболяване. По принцип, най-горната граница на нормалния пулс при голямо натоварване е 220 минус годините. Това ние не го препоръчваме при сърдечно болните, но млади здрави хора го докарват до 220 минус годините. Ако при натоварване забележите, че пулса ви се качва повече от 220 минус годините, това вече не е нормално. Това значи, че трябва да идете на лекар. Това значи, че спорта ви причинява някакво ритъмно нарушение, та пулса да ви е отишъл над 220 минус годините. Добре, до тук полезни неща казахте. Ако искате да отидем и към следващите уреди, които са тежестите, да. За кого вдигането на тежести е полезно и за кого не чак толкова? Кардиологичните препоръки препоръчват на всеки човек, повечето дни от седмицата, желателно всички, да има аеробни натоварвания. Тоест, това означава пътека, крос, тренажор, колело. Хората, които сме успели да ги накараме да свикнат, или те си идва отвътре, да правят тези неща повечето дни на седмицата, следващото нещо, което им препоръчваме, да включат 2-3 пъти в седмицата силови натоварвания, вдигане на някаква тежест. А силовите натоварвания помагат да се изградат мускули, повече отколкото аеробните натоварвания, които мускули харчат енергията ни дори когато спим. Тоест, базовият метаболизъм се качва. И поради това имат дългосрочен ефект. Примерно, когато те боли кръста, тогава дигането на тежести е много лоша идея, защото точно в този момент, като дигнеш тази тежест, това притиска прешлените в гръбначния стълб един към друг. И като ги притисне, това притиска нервите и се получава сериозна дископатия. Тоест в тези случаи тежести въобще не е? Или... Не, в този случай не, няма да дигате штанги. В този случай, ето оттатък, има вертикален скрипец, който мога да мина натам. За какво е полезен този уред? Първо, той е полезен за да станеш малко по-висок. В смисъл, че разделечава прешените един от друг и с няколко милиметра станеш по-висок. Разбира се, като се лечат прешените и като имаш дископатия, не ти пречи да дигаш тежести, имайки дископатия. Добре, това е мехлен за дископатията. Да. Да, на практика, както и лоста, висенето, така и... Това разделечава прешените един от друг, защото ни опъва нагоре. Тоест, винаги има начин човек да прави това, което не го боли. В деня, в който се случи, че те болят глезените, правиш упражнения за ръце. В деня, в който те боли рамото, бягаш на пътеката. Здравите хора всеки ден ни боли на различни места. Сега, в началото на нашите спортни усилия да изваем едно страхотно тяло за лятото, кое има ключово значение? Спорта или храненето, т.е. диетата? Значи, за отслабване става само и единствено при калориен дефицит. Калориен дефицит е когато се храним по-малко, отколкото се движим. Т.е. няма ли калориен дефицит, няма отслабване. Затова в етапа на отслабването, решаващото нещо, ограничаването на храната. Спорта е подпомагащо. Като достигнете нужното тегло, вече вие не можете цял живот да не гладувате, в един момент трябва да почнете да се храните нормално. Като достигнете нужното тегло, хранейки се нормално да не напълнете отново, тогава ви трябва много спорт. Тоест, отслабва се с неядене, а резултата се задържа с много спорт. Същото стана и с певицата Адел. И може би на финала да кажем, кое е по-мотивиращо, да си сам в залата, в фитнеса или на открито, или да правиш тези всичките тези упражнения с компания, с приятели, с съмишленици? Ако човек свикне да спортува заедно с приятели или заедно с семейството, има много по-голяма вероятност това да бъде продължително. Особено важно е човек да свикне да спортува с малките дечица си, докато те са още малки. Тогава те се приучават на този здравословен начин на живот. Тоест, колкото по-голяма компания ходим на фитнес или на спорт или на футбол, толкова е по-голяма вероятността да продължим да ходим. Защото един дори да не ми се ходи, другите казват, айде сега точно ли пък днес ще отсъстваш и волю-неволю тръгваш с всички. Затова като сме повече, по-малко се отказваме. Освен това, има хора, познати, които са си купили всичкото оборудване и са направили фитнес у дома. Да, ама нещата не върват. Когато си сам, се губи мотивацията. Когато си сред всички тези хора,
ти поемаш от техния начин на живот, ти поемаш от техния стил, ти ставаш част от тях, ти ставаш част от хората, които живеят здравословно и лека по лека и ти прихващаш от тях. Така че колективното има по-добър резултат. Добре, благодаря ви много, професоре, за това, че отделихте време през седмицата. Да се видим тук в фитнеса. Това беше професор Сотир Марчев. А лятото е пред нас и всичко е във ваши ръце. Как ще изглеждате, колко красиви ще бъдете, колко здрави, разбира се. Успех ви пожелавам. Ще се видим след малко в студиото на тази събота. Благодарим за съветите на професор Марчев. А сега